Уважаеми дами и господа, много се извинявам, че изглеждам като престъпниците, които искат да се измъкнат. Това е една смешна школовка от бившата държавна сигурност, относно миналото, относно кой бил дете и така нататък. Не си правете оглушки по начин, по който да използвате политическите си фамилии срещу не само мене и много хора, но относно Народното събрание да използвате приятелите си от полицията и бившите, от Министерството на отбраната и бившите, това е последните 5 години, където доста неудобно за генерала, който се върна от град Добрич. И нека Народното събрание, като използвате името ми от 2008 година, е как като съм бил с извинение студент от Икономическия университет във Варна, както и кандидат за Софийския университет, няма нищо общо с нито един роднина. И относно, че за моето дете, твоето дете, ви просто сте едни връзкарчета и връзки с обувките спрямо Министерство на отбраната и разликата. Допълнително мога ви кажа, няма да правите вашите измислици и така нататък. Съвижда как използвате и завиждате медиите, използвате имената като нито един. Защо всички започнахте нито един собственик на нито една медия? Много се извинявам, може да го си видим, Марин Митев, Иво Каменов и Тихомир Митев, няма да има мир с собственика на ОНР. Това. И на BTV няма да има мир с моите медии и така. Спрямо аз да влява вътре, няма да ме използвате по този начин, като се опитал на жертва и ще осъдя Народното събрание. Точка. Имате 3 месеца за това, няма да качете. 3 месеца и една година имате от мене, от един човек, относно разликата, не ме интересува. Това дете, но това дете не ме интересува господин Делян Пеевски, там де се крие като плъх, с извинение от мултигруп, това е. И с господин Румен Пашата, он е там с Румен Вълка от 2008 е Гриша Ганчев. Изобщо ме интересува тези хора. Както и директор на Microsoft на IBM от 2016 година. Това е до точка. Това е. Както и хранителните вкусови промишленост, аз пак си кандидатствам 3 месеца, прошла трета, да си имам финал. И дете, и Антон Бошко. Това е. Плюс госпожа Ива Софиянска с акционерите от Обединена българска банка след построяването, както и господин Кира Домовчев. Това е. Както и печатниците, много се извинявам за 24 часа стандарт, много се извинявам. Както и за вестник Дума, 168 часа дневник и електронните пощи, където сте. Много се извинявам, пак, кой ще кажа, вие не може разбрати, че сте бедни, бе. Кой ще проси? Ти кой беше от вестник дневник? Сега, всичките, които сте ми спомняли, че ще проси, всичките затворници от Народното събрание, за мене, и относно майтапите, какво съм чул в Народното събрание, нямам роднини. Отричам се от роднините си и от неродните си от днескашна дата и съм човек, който заема мъртъвците с фамилията от един човек и относно, че не съм човек, просто съм много сериозен, какви сте продажници. И ако изглеждам по някакъв начин, естествено, без да давате, ако пак ще ти кажа по този начин, няма да проса, просто сте станали още милионерчетата от монархията от НДСВ, от Добрич, от София, така се е случило, от СДС, от БСП, това чудовище, то е изрод, по принцип. И относно, че нямам нищо, аз съм взел мястото на дядо ми Слави и на Специи от 100 сибирски тигра, че съм един, с ябълките от президентството за господин Росен Плевнелиев, било доста неудобно, доста ме интересува. Това е. И аз и съм имал роднини, които съм изгубил. Е така. Е, сега започвам по този начин да възравнявам със земята, които сте смешни. Така, нямам нищо общо с Семерджиев и Герджикови, фамилите от НДСВ. Това е. Точка. Моята фамилия е стигнала до дядо Слави Кръчмар, център Добрич и господин Борачев, окръжен прокурор на така. И относно скъпо дете, къв си ти, господин Гешев, и Цацаров, и двамата, няма милост. Това е. Относно вътрешно министерство да се използвате колегите си от 4-то районно,
имам 10 адвоката служебни и имате 3 месеца и една година за изнудване от един човек. За чората, за къщата било доста неудобно. Така. Колко неудобно, че публично го правя, как ме правите престъпник по принцип, за наборите след 90-та година служителите на МВР и Министерство на отбраната. Точка. Точка. Това е. Преди 1950 година ще се замълча. Това е. Доста неудобно. Това е. Имате 3 месеца, една година и една година, затова давам си показанията в Страсбург във Франция, ще го направя по този знаменател, още един роднина да ми почине. Добре. Означава, че сте затворници политически, не политически в Нью-Йорк. Извън България те имат интерес. Затова имам имунитет от сега за уния 400 посолства по принцип. За левчето имам имунитет от посолствата, от американско посолство и американско-американско посолство по принцип. Че съм един и мога ма пипат. Относно какви, относно да се използвате това, аз осъзнавам какво правим. Ще бъдете уволнени, санкционирани, имунитетите ще ви паднат и последния полицай и полицайка ще бъдат уволнени от системата на вътрешно министерство, както системата на Министерство на отбраната след качването от утре на 26 март за мен сте уволнени. Това е. Точка. Със задна дата 2016 година, това аз го казвам. Други хора не съществуват. Плюс разлика. Това е. Разлика не ме интересува.